dead. Шпиониру го Било is dead. Look at him. Oh no! Oh no! He's opening his eyes, I think. Okay, I will speak Bulgarian. Вижте шпиониру го Било. Горкия. No! No! No, dead, no! Бе, не се подигравай с умрели. Не бе, шо го риташ? Не се подигравай с умрели. Виж го горкия. Шпиониру го Било. Марат. Той тежи 4 вече. Сигурно знае, че умря от дъртост. Да, наистина, нищо му няма. Не го е клъбнал Гларус. А, добре. Ама пак е дет. Да. Искам да го ръчкам в пари. Не, бе! Бата, той го захапа! Бата, взема да се отмахна очите! Не бе, не му го... Ама той леко се движи. Не бе, вятър. Не му се подигравай. Бата, страшно, той се... Преди малко му бяха напълно затворени очите, пък сега са му отворени. Не бе. Маля, той плаче! Аз го виждам, очите му са насълзени. Да, знам. Горкия. Еми, оставяме те. Чао.